Добре дошли в още едно клипче. Сега, както обещах, на 13 декември ще се кача на парния локомотив, който е ето там и идва сега. Ето да видите. Ето го. Ето го, премина и сега отпред отиваме, за да го снимам. И има ретро вагони също. И сега отиваме отпред да снимам. Ето го парния локомотив. Далечината е там. И ще снимам. Ето това са ни вагоните, много стари, не знам защо са избрали тях. Но са украсени вътре. Ето, украси има. И сега ще снимам този ретро вагона, който е най-отпред. И ще има, както разбрах, ще има дядо Коледа. И така, почти сме до ретро вагона. Ето, ние сме на първи коловоз. Ето го, този ретро вагона. Сега той там ще смени там стрелките, за да локомотива да стигне до първи коловоз, за да се закачи за вагоните. Ето там има два маневрени локомотива. Ето, това е ретро вагона и ще снимам когато дойде парния локомотив, т.е. да върви назад и така. Ето хора, сега идва парния локомотив и ще се закачи за вагоните тук. И колелата му ще ги снимам. Има и доста хора, които в момента снимат. Ето го. Ето сега ще се закачва. Малко се блъснаха, но това е наред. Това е окей. И да. Ето го самия парен локомотив. Серия 0123. Ето отпред даже ще го снимам. Ето отпред минавам да го снимам. Ето го. И локомотива отпред. И да. Ето хора, сега ще слагат въглища, като за гориво. И ще се качиме после в вагоните да снимам отвътре как изглежда. От тук хора излиза доста пара по спирачките и изглежда се едно се е подпалил вагона. Ето да видите. Затворили са вратата, преди беше отворена и затова е толкова мъгливо сега. Ето даже издава звук като е излязъл. И това са ретро вагони, те са доста луксозни. Но най-първият там е царски вагон. Ето да видите.
Отвътре доста изглежда хубаво и са доста удобни. То се личи, че са стари заради покрива. Ето, да видите колко удобни и големи седалки има. Даже е украсено вътре. Ето отгоре, тук и там, на прозорците. Добра работа са свършили. Ето. София Банкя и от Банкя до София. Ето тук също. Пара излиза. Ето един гълъб там на покрива. Ето пак и същата работа. Докато чакам влака ни да тръгне, дойде още един влак. Ето там. Май ще пристигна на 6-ти коловоз или който там се пада. Мисля, че е от Варна, ама не съм много сигурен. Не мисля, че е от Варна. Но сега ще видим. Ето хора, идва. Ето я и Шкодата. Серия 44062. Даже току-що се свали пантографа. Ето ги новите вагони от Германия. И това ни е нашия вагон, тук синя. После ще бъдем на трети вагон. Там от луксозните също. То всички са луксозни. Така че, да. И мисля, че след малко ще почваме да тръгваме. И само ще покажа малко част от вагона, защото не искам да снимам хората. Че няма да бъде доста приятно. Защото може би няма да искат. И това е една част. Ето тук не знам за какво е. И така. И да, ние сме точно до това царския вагон, или където ще бъде първо Дядо Коледа. Ето сега ще покажа. Закрили се всичко от твърдета там, преди малко беше отворено. Така че, да. И ще снимам през прозореца как тръгва влака и изобщо пътя. И хора, сега сме седнали. Мисля, че след малко тръгваме. И да. И сега тръгнахме хора от Централна гара и сега отиваме директно към гара. Това е Банкя. Ето завиваме. Има доста пушек. Това се вижда през прозореца. Ето даже сега ще снимам през прозореца. Ето там е депото на вагоните. И Дядо Коледа след малко ще дойде. Ето го там беше това вагонното депо. Не знам защо продължавам да казвам локомотивно. Вагонното депо. А тук е сигурно, не знам за какво е тук. И от време на време ще скипвам, за да бъде малко по-така кратко видеото, за да не се качва прекалено дълго време. Ето тук е вагонното депо, тук сега ще спираме. За да едни хора да се качат. Ето. Днес е много добър слънчев ден. И ми явно тук набързо спираме. Но да, това е вагонното депо. И така.
Ето вече пак тръгнахме. Бяхме спряли за съвсем малко. Сигурно да сме надковосили нещо там. Ето ги и вагоните там. Ето вече е такова, закрито от тези храсти. Ето и тръгнахме отново на път. Ето го пушка, отгоре от парния локомотив. Ето е маневър на локомотив, ето ги и вагоните. Ето май малко не се вижда, ето тук вече се вижда. Ето даже има един стар вагон, там изоставен от далечината, не знам дали можете да го видите. Ето цистерни. И тук е една сграда. Ето тук ще свирна. Там нещо звъни в коридора. Ето го и дядо Коледа. Ето го и дядо Коледа. Докато пътуваме, мина Снежанка и дядо Коледа и ни дадоха подаръче, сок и една коледна бисквитка с парен локомотив. Но по време на път мисля да го анбоксна, да видим какво има вътре. Добре, ето, хора, тук е кутията. Хора, ще опитам сока. Да видя как е на вкус. Може да ме слуша. Португал, много хубаво. Сок. Бисквитата ще я запазя за по-късно. Сега изчакай. Чай го нема. Сега как се отваря това нещо? Не знам. Ето тук. Охо! Не! Играчка на БДЖ. I guess, bro. Това е яко. Става. Това после ще го пъкна пак. Ето тук имаме още едно нещо. Отвори го, бро. Wait. Вагони. Товарни вагони. И аз има и гледката, виж. Вижте колко е ята гледката. Wait. Че тук много вагони са пъхнали. Че... Insane. Ето пак свирна парния локомотив. Да, мисля пак да ги пъкна, но яки играчки. А тук се вижда парния локомотив, не знам дали можете да го видите, е там е. Защото имаше остър завой и го видях. Ето и пушека. И сега ще опитам бисквитката. И сега ще отворя. Чакай малко Доста се измъчих към отварянето, защото беше малко това връзката. И сега ще го опитам. Даже пуска нещо зелено. Става като за бисквита. Има малко странен вкус, но е вкусна, да. Ето хора, сега пристигнахме на гара Банкия и сега ще слезем да се снимам това локомотива. И после във второто видео ще направя как тръгваме. Ето хора, сега сме пристигнали на гара Банкия, както вече казах. И отивам да снимам това парния локомотив. Беше бързо пътуването, доста ми хареса. Сега тук ще има 2 часа стоене май. Ето го отпред.
много е голям. И колелата са му големи, хора. Ето отпред, видите влака. Даже нагоре ще скача, за да има по-добра гледка. Ето, хора даже скачат в кабината. Вече аз ще снимам в кабината, може би. Или май няма снимам, не съм много сигурен. И сега ще приключа тук видеото, за да направя втора част.